сейчас Иванша. Дай, Матомче. Боня тука. Браво на Боня. Браво на Бончо. Дай го, дай го, Боня. Дай го, Матомче. Браво на Бончо. Търси го, Матомче. Търси го. Браво на Бончо. Браво на Бончо. Браво на Бончо. Дай ме, Томче. Дай гъбка. Търси, търси гъбка, търси гъбка. Браво на Бончо. Дай гъбка, Боня. Търси гъбата. Дай гъба. Браво на Боня. Търси, Матомче. Айде, Бонче. Дай гъбка. Дай гъбка, момчето. Браво на момченцето. Браво на Бонето. Браво на Бонче. Търси, Бонче. Къде гъбата? Браво на Бончо. Търси, мое Томче. Къде е гъбата? Дай гъба, Боня. Боня, дай гъба. Бончо. Хайде гъбка, момче. Браво на Бончо. Пусни, мое Томче. Браво на Бончо. Търси гъбче. Дай гъбка, Боня. Боня, дай гъба. Браво на Бончо. Браво на Бончо. Браво на Бончо. Браво на Бончо. Дай гъба, Боня. Търси гъба, Боня. Дай гъба. Търси, Боня. Търси, мое Томче. Търси. Търси. Търси гъба. Търси гъба. Търси, Боня. Търси, мое Томче. Търси. Браво, Боня. Дай гъба. Намери я, да. Браво, Боня. Пусни. Пусни. Дай друга гъба. Боня, дай гъба. Боня, дай гъба.